Здравейте хора, днес ще снимам CS Warzone. Малко ще ми лаги, защото снимам. Някой ако знае как да се оправя лага, да ми пише коментар. Къде е този бот е? Хенри. Чакай аз да залагам бомбата. То са аз няма го намеря. Чакайте, нещо ще направя. Давайте. Ще залагам бомбата на Ато. Ето го бота! Гледай го бота, бе! Аз го търся. Ей, бот, ела ми, бе! Къде си, бе? Гледай къде се крие бота! Арима, Хенри! Чакай, кошунте. С блока не съм добър. Ама, Хенри! Аз съм добър с усъпата. Отивам да залагам бомба на А. То. Ох, да имаш повече хора в сървъра. Този Хенри е копирал името от ботовете. Има един Хенри. Почнах с тези преди няколко дена. Преди един-два. Аре бе, бот. Ето. Какво? Бота му уби. Нищо. Смети му. Търся играч в клана ми, ДМГ и умея черта, който желая да влиза. И който влиза да пише коментар, че влиза и как се пише. Така. Ей, този капчик с ратвей. Не го намерих, ей. Гледай капчик с рат, къде? Чакай да презареждам. Арбе, капчик с рато. Капчик с рато. Сега го хетвам. Не го хетнахте. Ама го убих. Арбе, сега вече го хетвам. Ела бе, капчик с рато. Много обичам да правя тъй. Като игра. И е тъй. Ето. Да залагам бомбата. Къде си бе, капчик с рато? Няма го тука. Аре ба, капчик с рато, ела. Шимпанзе! Смешна работа. Аре! ОМГ! Бота! Значи бе, маймун! Чакай да скупя. Това. Не знам как се казвате. Ама е добро. Моето най-любимо оръжие е МК. Арбе, капчик с рато.
Къде си бе, капчик? Скишонка сурато. Ела бе, ей, капчик. Гледай ще на паузето! Хора, играе още един рунд и тръгвам, спирам клипа. Дано да сте го харесали. Капчик сурато, къде си бе? Аз Хенри го кръстих капчик сурато. Повече ма кефи. Аре бе, капчик сурато. То с капчик сурато пак е на същото място. Ела бе, скишонка сурато. Къде си ма? Ама ето го! Абе, скишонка сурато. О, това беше от мен. И чао! Ще снимам и други клипове с Цеус. Чао!